Здравейте! Сега ще направим реалното 3D изображение на реалния от материал възел и на крайниците на прътите. Зареждаме библиотеката, зареждаме меша и казваме, че сега ще направим първо физическото 3D на реалното 3D на възлите. За целта имаме предварително подготвен блок, който ще зададем. Този блок се казва тест блок. Ще го зададем в layer тест 1. Ето, може да зададем и реалистично изображение, за да се види по-добре. Сега ще зададем, ще покажем и на крайниците на прътите. За текст също е приготвен предварително блок. Той се казва тест блок 2. Тест. Я да видим в кой леер да го сложим. В кой леер да го сложим. Добре, ще го сложим в тест 2. Тест блок 2 в леер тест 2 и на разстояние от точката на възела 30 мм. Тази точка се мери винаги по пръта. Я да видим по-близо какво се получи. Ето. Сега можем да скрием материала на възлите, за да видим по-ясно как са разположени взаимно на крайниците на прътите. Ето. За да не се удрят в себе си на крайниците на прътите и да отслабват стената на питата на възел, на реалния възел, предварително се изчислява минималното разстояние, на което се задава като разстояние до възела, до точката на възела. Я пак да сложим, да покажем питата. Така. Сега, за още по-ясно, можем да сложим и стъклото. Ето. Това се получи. Можем да ги огледаме всичките. И ако има някаква нередност, да се изправя. Тези канали, които се получават в питата, се обработват с цифровата машина и това е друга функция, която вече разглеждахме.